Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Спортният турнир за най-малките Бързи, смели, сръчни се е превърнал в истински празник за децата от детските градини в община Сандански. Ръководството на детска градина 1 юни посрещна в двора си всички участници, за да играят и да се забавляват заедно в турнира. С запалването на олимпийски огън и изпълнение на мажоретния състав бе даден и стартът на турнира, а малко по-късно клоун изненада участниците и игра заедно с тях в игрите. Ето и какво разказа пред нас директорът на детска градина 1 юни Галя Вангелова. За седми пореден път се провежда общински спортен турнир за най-малките в община Сандански под наслов Бързи, смели, сръчни. Под егидата на община Сандански се провежда. Тази година съвпада и с мотото на общината Сандански, Европейски град на спорта 2021 година. Много сме щастливи от това, че въпреки ситуацията в България и в света, пак ще можем да проведем, като сме предприели всички мерки, които трябва да бъдат предприети за противоепидемичните. Тази година децата ще бъдат в отбори. Колко отбора очаквате да се включат? Очакваме отборите от всяка детска градина в общината. Те са 8 детски градини. От всяка детска градина са потвърдили участие. Очакваме всички 8 отбора да присъстват. А какви са игрите, които ще играят децата? Игрите са съобразени с подготовката по образователно направление физическа култура в детската градина. И те са много весели, много емоционални, децата ги приемат изключително добре, без напрежение, с удоволствие, мога да кажа. Ще имаме и клоун, който ще забавлява децата, ще имаме и жури, което ще определя точките на отборите. Очакваме едно много, много хубаво събитие. Тоест след това ще има и победители и награди за тях, естествено. Да, всички деца са победители. След като са участвали и всички деца си тръгват с награди, медали, отборни грамоти и отборни подаръци. Турнирът в детска градина 1 юни е с история и традиции, а всички участници го очакват с нетърпение не само заради наградите и медалите, а и заради емоцията, забавлението и игрите, които ги очакват. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.